Здравейте и добре дошли в едно ново видео, където не съм снимал от 1000 дена. То сега се сетих, когато сме на училище. Добре дошли в Dan Deman, която тази игра се стегли наскоро. Dan ми е много интересен, така че ще играя с него. А вие напишете долу в коментарите дали харесвате тази игра, дали имате, дали все още играете Upgrade, what? Ама аз не. Никакви пари няма да хъба. Аз миналия път си изхъбих парите. То между другото аз стигнах до много голямо ниво. Така, чакайте хора. Първо ще почнем от начало, за да ви покажа началото. Така. Ето. Ко? Аз не помислих, че са умрели тия. Ние ще нападаме, аз че не съм го знаел. Така. Сърцето. Неважното, сега да ви покажа началото. Тук се скача, аз научих едно движение. Трябва да направите дабл джамп и трябва да натиснете 2 пъти за скока. И имате удар. Да, това го знаем. Така. Опа! Супер двойник. Той не ми е двойник, какво говоря. Бам! Фрекат. Как? What? Това бъгна. Искам да взема стотинките. Да. Трябва ето така направите. Бам! Удряш. Той ми се гъзи. Сега ще видиш кой на кой ще се гъзи. Ще тъпа нормално съм. Видяхте ли го? Той ми се гъзеше. Pass ended. What? Това е чекпоинт. Да, това го знам. Сега се прави на гръмна, защото хора се играя, ти мене ли ще удръж, бе? Удръж ли мене, бе? Малко се прави на голямата работа. Това го знаем също, че можем да ги удряме. По един път можеш. Приятели. Какво правим, бе? Те са режисьорите, които са мислили тази игра. Тук сега почваме битка, защото виждаме тия. Където има най-много. Той не мога го оцеля. Той го цели. Тук не видях, че има базва. Един се замина. Трудно. Аз понякога пропускам да удрям. Имаше някой обожател, който писа долу в коментарите по-миналия път. С нетърпение чакам следващото видео. Искаш ли съб за съб? Искам. Естествено, че искам. Кой не иска съб за съб? Кой че не иска? Човек, ти чуваш ли се, пич? Как да не искам? Аз съм му посетил канал. Много известен, по-известен от мен. Той сега прави стрим сигурно. Палец. Skip this. И това е левел към при. Сега ще минем към където отиваме царството, да разрушаваме царя. Цялата история е много голяма и не искате да пропускате сигурно. Но аз ще ви разкажа по-късно към края на клипа. Така, хора, загубих цялото време на света. Тъй, че ма съжалявайте доста. Атакуваме вече тук. Тук вече атакуваме. Влизаме в царството. Така. Много е дълга историята. Така станало, че един цар сега трябва да... Той преди ни е бил приятел, че ни е разочаровал и после ние сме искали война и после той се здобил с 1000 стражи като те, които сега ще ги пребия от бой. Направо. Бам. Или те мене. Не се знае. Той с пушка. Аз най-много обичам пушката в всички игри. Той се опит. Добре, сега ще се завърди малко. Приятел. Той е пичара. Тези стрела състои. Ми е много интересен. Той ми е много интересен.
Наистина, много ми... What? 10? Добре. Пак се правя на гръмнат, защото да се играе смисъл. Аз съм минал 1000 нива сега. И опа! Коста тук. Падна долу. Файмът. Ето тук ма дразнеше, че не мога да... И тук... Тук можете да си купувате неща. Вижте, можете... Той има друго. Амуниции можете да си купувате, можете да си изгледате реклама, но на мен ми трябва. Тук пише Missing Lad, някой изчезнал. Окей. Някой селянин, сигурно. Не се живеем в село. Но след тая, аз не можем да влезем за втори път. Аз чукам стената. И сега заколах всичко за втори път. Не беше това последно. Да отидем тук. Между другото, ви как сте? Аз имам много тестове сега. По човека и правата. Добре, че това се появи. Защото ако вие паднете във водата, ще ви свали кръв малко. Как те печали. То ми е на фул хелт. То аз научих някой... Трябва да задържите юмрука, който виждате. И сега да пуснете юмрука и то ще ви даде супер сила. Тук е много дразнещата е реклама. Пак същата реклама, която не искам да гледам сега в момента. Защото тази Brawl Stars ме изнервя, наистина. И няма да има много време Brawl Stars, защото може да си има повече и викания, блъскания, тръшкания. Може да нямам този новия герой. Опа, ето виждате ли? Виждате ли как ни точи деймидж, когато падаме във водата? И сега задържаме тук. Бам! За една реклама тук сега. Трябва да ударим. Това, тази статуя. Сега ще спрем стоп за малко. Може и за много, не знам. Добре, малко беше много, ма... Ооо! Сега забравих, приятел. То също е много. Държа... Ще ги спусна тя! Опа, какъв народ ти е, добре са? Опа, молята, не дей, пушката, не дей, молята, не ма стреляй. И ти не ма да... Опа, дабъл кил. Не малко са. Сега ще ги сритам тя. Супер юмрук. Опа, видяхте как ги разсипах. Маля, аз съм про на тая игра, просто няма да... Видяхте ли това отгоре какво направи? Сега ще го убия. Не, аз ще го... Аз ще мина от тук, аз миналия път не можах да... Тук съкровище, сега ще не даде... Супер много ще ни даде. 500! Те не са добре. Мале, това е бахти късмет. Тук съкровище миналия път го пропуснах, защото е. Не знам. Падай си долу, бе, тапанар. Изсъхнал. По-късно ще скочи. Сега ще се опрес тия двама правничи. Ти ме умениш удръж. Аз използвах малко шурикенки. Така. Бам! Ще да ударя дъската. Аз преди малко се справих. Много добре. Тая игра може да е безплатна. Не харесва. Не искам да играя. Аз играя друго сега. Снимам на друго. Човек, спрете. Опа. Аз помислих, че не снимам. И ето, той ще изкочи оттам. И той е. И той е лад. Трима. Що не задържа? What the fuck? Добре. Ко правиш, бе? Вой, видяхте ли го това, като маймуна правиш? Тъй пецекове. Но само не ме изстреля. Гледай, идва нахално към мене. Приятел. Нали знаеш, че... това го удари с него. Двамата се удари. Не! Сега си получи заслуженото. Опа. Шокеринки. Днеска нямам никакви ден. Два пъти! Някой ми хареса. Аз спратих домашната сега преди малко.
по математика. Някой ми хареса от домашната. Госпожата. Опа. Не! Ей, Допанар. Ще да кажа Допанар. Опа, тук сега те от дупки ще излезе някой, нали? Да, аз знам. Сега ще излезе един тапанар, който трябва да убия. Тук сега не правите дабл джъмп, защото можете да паднете и твърде опасно за вас. Тук сега никой няма да изкочи, да, знам. Не! Уах, как гадно! Омага, това е мега трудно. Преди ми беше много... О, тук сега това ми сочи, ма закани малко. Така, ще опитам с техниката, която направихме преди малко. Сега ще взема и това. Тъпо видео. Сега. Run. А къде е музиката? Ето е. Много ми харесва тая Run. Изведнъж една музика и после казва Run. И после рока. Ай, сега ще взема още една рекламка за нещо. Кой ли ще ми дадат? Сега ще ми скочи нещо и ще ги... Сега трябва да чакам 20 секунди за да мине това. What the hell? Няма да атакувам никой, защото сега ще ми скочи едно тъпо рекламче да се изтегля тая тъпа игра. Petmaster. Какво е това Petmaster? Аз я знам, то англичани само играят тая игра. Месце, благодаря съм за храни малко. Той е там в шопа го продават. Опа. Спокойно, приятел, ти си ми любимец. Ай, чао. Как си фръкнал очвата. Топа са фили. Още ли един, бе? Още ли двама, бе? Сега ще ти разкава игра, така че... Мразя ги тея, мразя га. Как го казах? Сега вече ма ядосах. What? Как ги убих? Той се бърка в носа. Може. Бах ти смешното. Сега мога да се захраня малко. Чук. Кой е там? Сега ето аз кавика. Сега ще има месеце малко и сега ме захрани това месеце. Сега трябва да внимаваме от това, защото той се защита и не мога да направи демидж. То обаче мога да бие. Не бе приятел, не си познал. Омага. Но сега като го направя на нещо... Опа! Супер сила, маля, каква супер сила. Сега сгад приятел. Уа! Той гледа на телефона си. Те понякога правят физиономия тия. Дай, не мога оцеля човек. Сега ще почна. Бам! Не ми е интересно, моля те се. Спри вече, моля да ме атакуваш. Мисля, че сме близо. Но ако не приключим никой, няма да сме да... Наблизо. Моля те сега престани, ще приключвам клипа. Добре, 3 удара. Точно 3 удара. 2 удара. Аз пропуснах и шуркен. 2 удара пак. What the hell? Моля те сега се качи. Така, даде ми много. Сега ще ви разкажа играта. Аз ще приключвам клипа наистина. То се замина. То дай ми дай... Опа! Тук има трупове, не е приятно. Тук някой го убил. То пак е легнал там. Сега трудното е, че трябва да се изправя срещу един бос тук, който ме дразни. И лично аз ще спърна стоп и ще го побъда. Съжалявам, че няма да видите битката между боса и мене. Сега започва трудното. Сега ще изкочи от някъде. Ще ви види сега след малко. 3, 2, 1. Колко е неприятно това. Направо скип. Айде, ще спирам на стоп.
Хора, до тук ще приключваме с този клип. Надявам се, ви е хареса, така моят се щупи, това е готови, бай.